Съм на десятката, както винаги. Винаги, когато съм бил кав, си играе десятка. Даже и когато не съм. Някакви новини с Вархамъра? О! Вархамъра е тот оръ, който никога няма да имам. Значи, е все едно да ме пратят... Не знам каква игра. Не мога да сетя за нещо, което да не отразя никога. Сал, когато толкова бих е играл, колкото и она... Кога беше на Blizzard, нас игра с картите? Heroes of the Storm. Не. А, не. Ти беше мобата. Hearthstorm. Да бе, аз съм е. У нас буза. Югилол. Аз възгледах там да взема един безплатен маунт. Интересно ми как ще направят летящите. Дракони там, летящите. Виж сега, ти ще е първият опит да направят нещо като Total War с Warhammer. Което означава, че е мега бъгъв, мега гличнат, мега лагеш, мега забиваш, мега крашваш, мега от всичко. Значи ти, ако някой се набута да си го купи, мога ти да се фърли от някъде според мен. Ще има доста хора деца, но на бъдър ще... За мунта е на линия, бе. Тихо. Той се чува от повече от българи. Нали знаеш? За мунта не си не чували. Няма такъв сайт. Ей, забрах да си буди сам конете. Тос пак къде е тръгнал? Чакай да го успокоим. Сега като ме видиш са на серия, гледай. На Рим 2 демо клиповете бяха около максимум 2,5 милиона гледания. На Рим 2 клиповете представяха някаква друга игра. Това с артилерията, къде отивах го и бъв газа? Добре, той не знам дали не трябва да го отрежа. Или да сложа надпис Кароцар на хоризонта. Ох! На Warhammer Trailer 5 милиона гледания вече. Ба, кога ме интересува Warhammer, че? Само казвам статистика. Не бе, човек, казвам ти по принцип, че Warhammer, меко казвам, не ми е интересен. Нищо не ме привлича в тая игра. Дори името не ме привлича. Писал, да аз знам, да бяха направили Властелина на пръстените Total War, щеш да е по-интересно, отколкото Warhammer, щеш да получи много повече интерес, отколкото играта в момента. Те нещо се мъчат да се правят на мъже, а? Я чая долу да ги фирна. Като ист... Ей, че ярчер имат. Няма мога да се промъкна, иначе... О, той ще е много кофти. Ух. Какви минуси взявам, не е истина, човек. Спида ми направо не съществува. Опа! Леко да не оцелееш сам. Добре, взимам Тонса в демидж, ага аз да ги убивам, а? Защото са някакви селени, да я знам. Аре, те що ни мъртве? Маме те, артилерийски буклук. Съжалявам, не мога да ни псувам като кароцар, при условие, че има толкова бокуци на бойното поле. Я ще фиер. Като цял сам се набутах тук. Не бе, ти добре си ги избико. Терва ли, те си ги оставям, изтеглям се. Давай чарч. Отнес си малко това чарч. Нищо не съм отнесал. Нок бек на два път, двама ти, мало мои души. Как го отнесете с артилерия, кавалерията? Ако нещо се случва при другите ми двама така, викайте. Аз се навъртам около това. Малко... Пършим тази битка. Чай, пробвам да сникна в... гората. Ох, той е нуб, ма разпиля с Friendly Fire. Ех, той е нуб. Как няма да разпили с Friendly Fire? Къде има артилерията?
мъртва. Ами не е мъртва, защото не съм я издирал. Ох, тези ги разпиля, човек. Типа са тир, едно да ги е. Ей, Бокок, спряма, стреляш, бе! И тука ще трябва цензура. Не. Тервел не е псо. Видях артилерия. Тръгвам към нея, ако успея да сникна. Ех, видях ама. Но само конете ма видях. Е, тоя нуб ще го еба в газа. Айде. Кавалри кил. Айде, в мелето. Е, сега да свир да ти помогна. Отав презърван си, тръгвам с другите два енд. Успех да мра. Ай, няма го троля. Нещо се отказа да се би с мене. Опс. Аз ти вкарах доста демидж тук. Че са солта, те са фолта в презърван, ско очакваш. Нима интересувате усилението от писан. От тук нататък. Много арчери зад нас. Майма. Че имам да пробвам да ви помогна в файта. Че има кав, де трябва да убия. Много са смели срещу един от мой кав. Да им как ще са срещу два. Човек, защо не мога да стрелям по Wolf? Виж какъв е аутист. Огромна орда отива за той. За флагани. Ако сега не капнем, не знам какво ще стане. Как ще ги удържим? Тя ще върна един я. Че към мене ме бот. Да видим как ще капнат. Малко прегазих моя, ама... Той без това ще умри това. Да, ако не бях дошъл, умираш. Под вражеския отбор има един моц. Моци? Моци. Айди, мама, ви да еба! Нека не псуваме. Чак толкова много. Значи CS игра с емоции. Ако някой не знае, Теро е емоционален човек. Той не може да се въздържи. Да се върна ли, искате ли? Още убивам ратнатите юнити. Много ми забавно. Да, ако това си разкара кавалерията, оттам ще е супер. Ние капнахме без това.